Здравейте на VBOX и YouTube, аз съм Ninja Gnome и днес ще играем в Gameplay България и тук сме на PvP-то. Направих специално клип за PvP и тук двамата ми се държат нещо, искам да пробвам. И да, и да, я да видим колко ти момчета. Или почваме. Не игра да се чисто, понеже лаги. Добре, това е Марио Псук, това е тима ми. Ето го и той скочи, дами и господа. Почваме. Поемаме този, който идва и той скочи, дами и господа. О, той е някакъв смешен. То се том личи. Някакъв цивен. Обаче май хака действа. Не е хак. Това си личи. Колко да ядеш? Няма да има голям смисъл, браче. То твърде слабя, то малко е подпукал. О, опа! Дано някой админ да гледа това. Хакера бая надъхан. Обаче сега ще си лапне борта. Ето, идвам мега на това. Ето в момента, в който заснявам случайно хакер. И се кефи пак. Гледай, каската ми да прилича на лайно. Гледай го това втора глас. Гледай го хакера. Много глупа. Браво. Скъса. Сега ще избягаме като професионалисти, разбира се. Да се надъхаме. И пак да скачаме. Някакво да седим тук. Репваме сета и газ. Малко тъпи айтеми съм, това се вижда. Да репнем малко айтеми. Май няма бъдещи са още. Твърде тъпи айтеми съм, което се вижда. Обаче не искам да вземам фолките, защото както гледате по това време как няма админи, като е доста късно. И се пълни с хакери. Това е къщата ми. Доста е голяма, строил съм я сигурно месец. Това всичко е мое и на Ninja 02. Той е също ютубър. Може да дам линк към акаунта му в YouTube. В момента аз се стремя към 200 абоната, понеже искам да съм ютубър. Трябва да имам доста гледани и повече от 200 абоната. Обаче 200 абоната за мен са добре. Тук се още се строи, това е гигантски мост. Там има някакъв кълъв, де сме му закрили гледката, но не му пречи. Портите и това е. Сега
бях забрал за какво дойдох, обаче сега се сетих, тук е кораб, сево за вилиджери, тук си държайте на торта. Обаче сега трябва да вземем броня. Някакъв фулкаска ми трябва да мене. Фулкаска. Да е тази фулкаска. Да. Ето. Имам много. Ето виждате, пълен съм. И да ходим пак. Опа, я ще хакерчето. Ще хакни боя. Гледайте го как бяга. Разбра, че снима, веднага спря хака, бат. Позунито действа. Надявам се този да замине, което е малко вероятно, обаче. То стана ако мелева. Опа! Браво, брат! Тоя няма да се отърве. Мангала, ела тука, бе! О, сети се. Трябва да се пресреща в такива ситуации, понеже те мангалите много обичат да бягат. И ето ефективността на това пресрещане. Направо ужасно. Ева тука, бе, кълъв! Гледай, бе, гледай. До сега скака. Марио, жив и здрав си, ако го хванеш. Ако не, лошо. Не ми каза, че е избял. Не е избяла. Ай, стига, бе. Що не го хвана? Не вземе война. Подявайте. Как се пише това? Това е лесно, ама то всичко се вижда в клипа. Тук някъде пишеш. Има LARPvP-2, това е най-старото PvP, т.е. както са реснали мапа, това PvP беше, което доста хора ме допада и ме допадаше. Обаче то сега много рядко идват тук хора, обаче когато дойдат значителни мелета се получават. Обаче сега е доста късно, към 1 часа е, и затова няма хора. Но в принцип сървъра е идеален, има много плагини, админите са пичове, поне някои. Всъщност всичките. Ако имате идеи, може да ги кажете на главния админ, той е ДМК-та. И IP-та ще бъде в описанието. Лично това не е любимия сървър. И да. За този клип толкова, и ако искате нещо да снимам на някоя игра или нещо на Майнкрафт, което не разбирате, туториал нещо, моля пишете. До следващия път.